Здравейте, аз съм Ивайло Дамянов, с мен отново е Любослав Кръс. Продължаваме си нашия разговор с Кани с Лъчо. Четвърта седмица поред. Да, за предстоящата UFC Fight Night в Перт в Австралия, където Улберг, той е новозеландец, ще се бие с така набиращия много популярност и така устрем скорост Доминик Реес. Доминик Реес, за хората, които не знаят, беше бивш претендент за световната титла и може би оставаме много отворено кавички, победи Джо Джонс. И също така ще преминем и през предстоящия UFC 320, дългоочаквани реванш на Алекс Перейра и Анкалаев. През картата. Какво мислите вие за... Какво мислиш за Улберг? Аз мисля, че тя каза директно ще започна. Според мен Доминик Реес ще победи Карлос Улберг с решение в 3 рунда. Значи Улберг ще победи. Залагайте. 5 оф мейн ивент. Всеки път това е също. И в 5 рунда ще го бие, и в 3 ще го бие. Аз мога да кажа, че от тях двамата само един е бил Джон Джонс. Да. Да, било верно. Доминик Реес според мен има много повече опит и победите му последно време върна се самочувствието, пак победи Джон Джонс, неофициално, и според мен ще е прекалено много за Карлос Улберг. Карлос Улберг би Махович, но много предпазливо го би, много... Не го би да си го би. Просто... Да, не го доминира. Залъга, че му го би. Да, не го доминира. Победи го, но доста предпазливо игра и според мен Доминик Реес ще е тумъч за него. Даже може и Доминик Реес да го приключи. Аз не съм съгласен. Това е идеята по принцип. Да. Не, аз просто казвам, нали? Доминик Реес, последните му 4 победи. 4, да, стана. 4, те с нокаути са в първи минут, ако не са лъжа всичките. Да, няма цял 5 рундов матч от доста време, а Улберг... Така казвах и аз за Чимаев. Не, аз не казвам, че няма въздух. Той няма опит, просто скоро не се е бил в толкова дълги матчове. А Улберг си бие с Decision и Оздемир би... Поправки има 3 поредни победи. 3 поредни с... Да. Ама кои рундове? Всичките са в... Първи две са в първи и втори, първи. Да. И според мен, ако не намери опонента... Според мен Улберг по-скоро ще го намери с неговото круше, което намира почти всички. И знае, че е близо до бой за титлата. И това ще е идеалният матч, който... Това е според мен следващия... Не е следващия тайтъл Eliminator, но е близко. Близко е, да. Аз давам моята прогноза за Улберг. Може да съм леко така байаст, защото Улберг тренира с Адесаня и Адесаня е любимия файтър, ама да. Адесаня, помните ли, че има да контира? Добре, хочеш ти? Аз си казах, според мен инерцията, която е набрал Доминик Реес, ще му даде аванса в тази среща и просто според мен след последния перформанс на Улберг, мисля в Лондон или в Англия, или май беше, рано го даваше в телевизия. Някъде по Европа май се би. Не беше достатъчно убедителен и не ми показа, че е нещо специално, докато Доминик Круз беше в тежък период и в личния живот, и в професионалния. Успя да се изтръгне от това. В момента е на 3 поредни победи, и то сериозни победи. И мисля, че това ще затвърди неговата позиция в леката тежка и че може би с победа, която евентуално ще се случи, едва ли ще има decision, понеже не виждам и двамата да минат след 3-4 рунд. Независимо къде е наклонена везната, за който и да е, ще има финиш. Мисля, че тази победа ще го изтласка на един таван, 2 мача от титлата, което ще бъде перфектно за неговата кариера, след като един път той бива лишаван от титул, която печели. И общо се надявам и пожелавам успех. Има ти финална прогноза като така
Така Улбърг, той има една загуба в кариерата му. И то с нокаут. Даже като беше в UFC, защото един нигериец игра още на UFC преди 2-3 години. Да. Има загуба от един нигериец. Докато Доминик Реес, когато почна да натиска, когато набираше популярност, така инерция, както ти казваш, беше наистина спряган за следващото голямо нещо в лека полутежка. Дори аз си спомням, това беше преди 5 години, защото той тогава гордо игра Джонс, 2019, когато се лъжа. Аз тогава казвах, че той е следващия голям шампион и следващото голямо нещо в тази категория. И стана това с Джон Джонс, там 4 поредни загуби. И то с нокаут. Неприятно, да. И сега човека прави 3 победи с нокаут и така според мен си възвръща самочувствието. Доминик Реес е брутален нокаутьор. Значи той е обратен гард, има брутална левачка, няма брада, защото бил нокаутиран от Блахович беше нокаутиран, от Ири беше нокаутиран, от Райан Спан нокаутиран, да. Кой друг нокаутира, сега не спомням. И още един 4 нокаут има. Обаче това, което си мисля аз, че Улберг, да, той е топър, има добро круше, както ти казваш. Да. И сега той отива на вражеска територия, Доминик Реес, все си мисля, че някакси просто е набрал инерция. Да. Просто е набрал инерция. Според мен няма да видим решение, защото и двамата са удрячи. Според мен Реес ще нокаутира Улберг просто заради инерция, защото сега някакви момент. И го виждам евентуално дори в мач за титлата отново. Макар и на 35. Може да, ако победи с нокаут, особено, що не. Той като цяло Реес е контратакуващ повече. Да. А Улберг, последно като гледа с Блахович, той инициираше атаките му, макар че беше много предпазлив. Инициираше той, но доста слабо инициираше. Да. Просто, нали, ама той Блахович не инициираше, така че те двама са... От Прокаска с лактия. Също загуба на Реес. Това го казахме. Реес, Блахович, Райан Спан и четвъртия кой беше? Прокаска. Реес, Блахович, Ири, Блахович и... Ще ги има на екрана, че и Райан Спан. се оправим. Кажа, така, аз, понеже говорихме за Доминик Реес, ще ви прехвърля сега към 30-20, защото там Ири и Халил Раунтри са Title Eliminator. Победителя се бие с победителя от галата тогава, Алекс Перейра. 3 нокаута са. Джон Джонс е четвърта загуба. И един бърз матчмейкинг, след като победителя от Ири и Халил Раунтри отиде да се бие с победителя от Анкалаев и Перейра, загубили от тази среща, може да се бие с Доминик Реес, евентуално, ако не спечели. Или Улберг. Да. Нещо такова. И така ви питаме вас за прогнози за UFC 3020, като почваме именно с Халил Раунтри и Ири Прохаска. Двама любимци на феновете. Аз не знам, има ли хора, които хейтят Ири Прохаска и Халил Раунтри. Ири Прохаска между другото, те ще се бие той с Анкалаев сега. На International Fight щяха да се бият, а той имаше изпити в университета и човек каза, пичо, аз трябва да уча. Да. И сега си научи, взе си изпитите и се бие с Халил Раунтри. Питаме за прогнози. Да, и ти уча. Добре, аз ще започна за третата битка реално от мейн евента. Да. От мейн картата. Не, третата ми Или Халил Раунтри. Да. Коко мейн евента. То е достойно това и за комейн. Чисто. То си е достойно. Даже за мейн ивент, някой файт. Питаш. Много хубава карта. Да. Страхотна, да. Така да според мен, аз лично, нали, последните мачове на Халил Раунтри, дори загубата му от Перейра, пак не се представи никак зле. Опана му се, той мисля, много че мъжки му става. преди, нали, Анкалаев, той това беше най-големия... с най-дългия матч, да. Там освен Изи, май Изи има повече време с Перейра. Се тая, да. Мисълта ми е, че не се представи зле. Изи го приключиха в 5 рунда. Той си спечели последния матч и то доста добре, обаче мисля, не знам повече коня към Ири, защото визуално повече изглежда по-готин, по-спокоен. Другия също не изглежда зле, ама просто ме напряга като го гледам, не знам защо. С готиност. Да. С аура. Ири между другото в матча с Джамал Хил влезна в матрицата. Така че ако още не е напуснал матрицата. Много добре. Те му бяха много добри. И Халил би и Джамал Хил.
Ама... Да. Ема Джамал Джамал Хил е Хил, смешен той и... Джамал не е направи най-лошия шампион и някога. той нокдаун на Ири. Или, помня, че го разклати. Не, разклати го. Разклати го, да. Не, всъщност ти не трябва да Не, кажеш нищо. да. Ние се въздържаме. Да, слушаме вас. Ти какво казваш? Ири по аура точка. Или с готиност. Или изготвен. Или защото е по-готин. На Да. Decision. Ири плюс 999 аура. Според мен раунд 3 има, въпреки загубата от Перейра, има по-голяма аура за себе си. Защото има къстъм гащи. Той прохаска няма ли? Майна. Няма. Няма Сега след ще има някакви гащи с диплома на тях, сигурно. Някакви самурайски му направете той. Да. Върхота. Според мен раунд 3 ще победи, понеже въпреки, пак казвам, загубата на Перейра, той се представи доста добре, с Джамал Хил се представи добре и според мен ще бие Ири и що да не се би с Анкалаев. Той без това каза в подкаста на Джо Роган, че не го харесва, защото много ланка. Трябва да бие Перейра. Аз съм направил много кратка. Знаете ли, че Халил Раунд е бил нокаутиран на Джони Уокър? Да. Просто Няма си идея. Да, ама това е Рандо. преди доста време, мисля, че. Факт. Още бяха с Рибок гащите. Той и Карлос Улберг, мисля, че го е бил. Точно Карлос Улберг е бил раунд 3 също. Да. Не, той е в някакъв подем, Да. ама Ири е бил шампион. Той Бил знае е, какво е ама- да си шампион. След 2 поредни загуби срещу Перейра, 2 нокаута. Те и двамата са били с Перейра, и двамата са били с Джамал Хил. Да, ама раунд 3 се представи по-добре. Той е Защо? като някакъв триъгълник. Раунд 3 Да, се да. представи по-добре срещу Перейра в стойка. И според мен раунд 3 не го е страх да влиза вътре. Аз не бих казал, че Ири го е страх. Да, ама Ири е по-удрен. Раунд 3, Той като игра с Перейра, третия рунд почна да... ще се затвори една седмица преди мача на колибата, където нон-стоп се затваря, ще медитира и ще хилне всичките си вътрешни рани и Може. ще преоткрие себе си и ще го бие. Добре, ти кажеш знам. Ири, ти кажеш Халил. Казвам Халил, нокаут. Трети рунд. Не, всъщност тя те ще са 3 рунда. 3. Маре, трети рунд го оставяме. Халил раунд 3. Добре, Мераб. Мераб. Той Мераб. обаче каза, минали или по-минали епизод каза, че... Мераб чрез каквото си поиска. Мераб, между другото, всеки следващ матч става по-добър, което е много хубаво. Не е само... Той не регресира, той само... Да, Мераб се на Нищо, 20 че- години, а не на да. 34. Да. Имайте при Омар Нурмагомедов не можа да приключи Кори. Да, не. Не, Не успя, да. с точки губи. Ама матча ще... 5 рунда. Всъщност, 5 даже рунда. за Той титла. пак беше 5. Омар Нурмагомедов би 5 рундов матч, Кори по Да. точки. Това го би май миналото Да. лято. Да, на Fight Night точно, да. Ами според мен Мераб ще победи, най-вероятно. Обаче, аз мисля, че ще го задуши. Защото неговия партньор Алджамен се е бил с Кори и ще знае и той, И той Алджамен го задуши, между другото. да, обаче нали, той еволюира доста Кори след тази битка, но Но той между другото Мераб не е приключвач. Това с почва да Шона става. Майли, да. почва да става. Според мен, защото се отпуска. Той вече има самочувствието да се отпусне. Гонят вече в приключвания. И той треньор миналия път много го окоръжаваше, натискаше го, трябва да го приключиш, трябва да Да. приключиш. Защото така, че нали, че Да. Мераб е малко скучен. Нали, печели си Да. битките, ама няма финиш. Сега Да. според мен от лагера му го бутат така. Аз реално тази година всичките мачове на Мераб с Омар, с Шуга. Шуга, най-вероятно сега с Кори Санхеген, поне за Мераб и за Омар и за Шуга не бяха скучни мачове. Бяха много не, интересни. Сума беше много интересен матч. Според мен, Човек първите особено два първият рунда- матч с Шугар Шон за мен беше пак много интересен. Аз Аз го не мога да намерих. кажа, че Да. не е интересен. Доминираше го, но го доминираше по интересен начин. Добре. И двамата казвате Мераб. Да. Окей. С какво? Дайте по-точно. Вкарам задушаване. Той втори каза рунд. приключване ти точки. Или? Точки. Точки. И са мейн ивент. Реванша Перейра Анкалаев. Перейра и Анкалаев. Кратко прекъсване за нашите партньори. О, да. No Sway. Топ български бранд за подобряване на дишането. Предлагат лепенки за нос, които разширяват ноздрите. Лепенки за уста, които държат устата ви затворена по време на сън. Не се препоръчва за хора, които имат проблеми с дишането през носа. Better Me.
да видите. Топ тонизираща напитка. Може да използвате и за pre-workout. Посетете техния сайт, промокод в техния сайт, в сайта на NoSway, Fight10 и UFC тениски с новите им оверсайз тениски. Този вече трябва да е релиз дизайн. Вече отдавна трябва да излезна и да сте си я купили Да. тази тениска и да си я държите у вас. Те винаги гледат да си подобрят качеството, така че тогава трябва да имате нов сайт. Ще я покажеш гърба. Така че Ще ще го покажем гърба. Гърба 2, Вижда ли се? ако сте слушали песента. Чакай. Това е гърба 2. The business. Okay. Промокод UFC10 за 10% отстъпка. И това е нашето кратко прекъсване. И сега мейн Сега Включвам се. Финални прогнози. Финални прогнози. Прогноза. Финална прогноза. Аз казвам Анкалаев, понеже според мен Перейра няма с какво да го бие. Колкото и да искам Перейра да победи, няма с какво да бие Анкалаев. Анкалаев е добър в стойка, видяхме предния матч, добър е на земя. И според мен даже той път ще е много дисциплиниран. по-доминантна победа за Анкалаев, може да има и финиш. Даже давам финиш четвърти рунд Анкалаев. Аз още първия матч си казах, че Анкалаев ще бие, нищо не се е променило в моето мнение. Според мен пак ще се изиграе геймплана по перфектен начин, ще го разклати, едва ли ще го нокаутира, ще си бие decision, чиста работа. Underdog Алекс Перейра. Никой не съм си мисля, че ще се случи такова нещо. Не, той остарява вече, няма как. Добре. Това беше Fightcast. Следващия път.